Някога, Господи, когато Ти отиде на реката Йордан, Ти благослови и освети водите ни с Твоето кръщение. И сега Те молим да благословиш тази вода и да осветиш челата и телата и душите на тези християни спортисти и техните ръководители и целият ни народ, защото ние се славим с Тебе. От Тебе е всяка победа, от Тебе е всяка слава. Благослови и сега нас. Дай ни да се опрем на Твоята силна и спасителна помощ, за да можем радостни, с вяра и надежда в Твоята любов, да отиваме там, където желаем, където ни поканят, там, където искаме, Господи, с Твоята благодат успешно и благополучно да изпълним делото, за което отиваме, и да могат те с вяра, с надежда и с упование в Тебе да жънат победи по лицето на земята. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителством. В името на Отца и Сина и Святаго Духа се благославя този автобус и водачите му и всички онези, които ще пътуват с него, които ще срещат и ще чакаме с обич за победи. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Българската федерация по волейбол вече има една страхотна нова придобивка, луксозен автобус МАН. Господин Лазаров, президентът на федерацията, ще ни обясни как се стигна до закупуването на този автобус. Ако не е тайна, средствата от федерацията, от ДАМС, министерството, откъде дойдоха и предполагам... На място е най-голяма благодарност, аз както и споменах, на министър Орешарски, който лично се зае с решаването на този въпрос. Неговият заместник господин Кирил Ананиев, госпожа Лечева и вице-президента на федерацията господин Кънев. И с общи усилия успяхме да осигуриме финансирането и оттам насетне бих казал много дължиме на Ивайло Константинов и на Жоро Милушев, тъй като те отделиха много време да намерят най-доброто, което има в момента на пазара за тази сума, с която ние разполагахме. И мисля, че наистина изборът им е изключително сполучлив. Те пътуваха в Испания. Там беше договорен автобуса. Значи той е специално пригоден точно за спортисти. Доколкото знам, испанските и френските спортни клубове и отбори по различни видове спорт именно купуват такива автобуси. Те са съоръжение с масажно легло, имат ледогенератор, кафемашина, височината на автобуса е 2,20 висока,
Значи, т.е. нормално могат да се движат вътре високи хора, като нашите момчета, както са. И освен това и седалките ги разредихме, намалихме броя на седалките, така че разстоянието е достатъчно голямо и много комфортен и удобен е за пътуване. И да пожелаем успех на момичета, които първи ще пътуват с него, с гордо, че са български националки. Каква е стойността на тази сериозна инвестиция, която предполагам ще служи доста на федерацията и на националните отбори? Някъде около 430 000 лева е цената на този автобус. Между другото бих казал, че много изгодно успяхме да го така... са дълги преговори, пак тук подчертавам, тук и Ивайло вече като истински професионалист в това отношение успя да се справи много добре.